Георги Вангелов, един от редовните и може би най-верни фенове на ОФК Карнобат. Проследихте срещата с Борислав Първомай, в която любимия отбор победи с 1-0. Вашия коментар за срещата? Моя коментар е, отбора днеска игра прилично, даже може да се каже, че игра от силните си мачове. Доволни сме от победата. Този успех можеше да е и по-убедителен. Видяхте, имаше и пропуски на други състезатели, включително и Петър Колев пропусна още няколко пъти. Но важна е играта за нас. Даже не толкова с резултата, колкото играта. Ние феновете се радваме на добрата игра. След като се създават положения, значи има хубав футбол. Карнобат просперира, върви напред. Спрямо миналия сезон, виждате ли това израстване, което Тима демонстрира? Значи има много голямо израстване в футболния клуб на Карнобат. И сега искам да благодаря от името на феновете и на президента на клуба Теодор за всички усилия, които полага за развитието на отбора. На отбора. И надяваме се от мач на мач играта да бъде все по-добра. И последен въпрос, къде виждате Карнобат в крайното класиране? Надявам се, аз съм малко пристрастен, но надявам се да бъдем в тройката. Добре, благодаря ви.